застанем пред Министерския съвет, да ви чуят болката. Благодарим на Кръстимира и да благодарим на Лие, че действително не изкупи тюните и още има да изкупа тюни и обещава да ги изкупи. И не отираме един път нагоре. Конфедерации, асоциации, не знам какво, не знам що, ние няма да се съберем като хора. Аз виждам, сега за първ път форум, така повече хора да има, за първ път виждам. Сега се събираме 5 души, 10 души, 15 души, 20 души. Цветан Филип сме оставили да ни решава нещата. Тук ли е той? Няма го. Той няма и работа тук. Той няма и работа. Попитах към да не е дошъл нахално. Извинявам се много, обаче ние няма как да чакаме Цветан Филип да ни реши нещата. Цветан Филип го назначи в Булгартабак на работа, дала му 50 000 лева заплата. Кой е като него? 50 не, ама е на половината. Ще да видим какво правим. Извинявам се, аз закъснех, не знам докъде стигнете какво. Извинявам се за закъснението, но така не може, ние стоим с кръсти ръце и чакаме някой да ни свърши работа. Няма как да свърши никой.